Добър вечер, драги зрители на телевизия СКАТ. Започваме редовното обзорно политическо предаване край Босфора. И понеже нямаме време, а новините са изключително много и коя от под друга по-актуална, директно приступваме към темата на дъна, която касае пряко България и българо-турските отношения. Виждате изписано на екрана заглавието, темата на предаването пряко обвързана с това, което ще видите сега, за което ви казах. Новините са от събота и неделя, вчера онзи ден. Нека моля режисьора на пулта да ни припомни с един репортаж на телевизия с като 26 декември миналата година за поредната груба намеса на Турция във вътрешните работи на България. И колко струват думите на Ердоган и турските държавни ръководители, с които ни омайват, приспиват и ни карат с насълзени от умиление очи да гледаме и да слушаме думите на турските управници, които пряко касаят Българския суверенитет. Покритие номер едно от нашия пакет. На 26 ноември 2017 на среща с представители на дружеството Джебел в Бурса, вице Хакан Чавушоглу изложи основните насоки на работата на Турция сред сънародниците мюсюлмани в България през близките месеци. Според думите му, турските власти ще ли да започнат основна ревизия с цел оценка доколко съществуващите политически партии, издружения, фундации и политически лидери отговарят на представите на Анкара за лоялност и подкрепа на турската политика в България. Неговото изказване беше знак, че турското правителство ще прекрати едностранната си подкрепа за партията на Лютви Местан и ще търси помирение между тях с цел засилване позициите на протурското лоби и подготовка за включването му в изпълнителната власт. В този аспект трябва да се разглежда и последното изказване на Ахмед Дуган пред актива на ДПС. На 24 декември 2017, само часове преди бъдни вечер, в град Бурса беше проведен 17-ият редовен конгрес на изселническата организация Балгиоч. На форума присъстваха почетният председател на Конфедерацията на балканските и румилийските турци Турхан Генчуглу, сега действащият председател на Конфедерацията Юксел Юскан и стотици делегати от цяла Турция. Почетен гост на Конгреса беше вице-премьерът Хакан Чавушоглу. Преди официалната част на форума, Султански военен оркестър Мехтер ентусиазира така наречените български изселници с военен марш, напомнящ за кървавото нашествие в България на османските поробители. В изказването си Генчо призова трите турски политически партии в България да забравят старите си връжди, взаимните обиди и борбата за лидерство и да се обединят в едно цяло, което щяло да доведе до участието им в изпълнителната власт в България. Този исторически, според турските медии и призив, е естествено продължение на стратегията за работа в България, изложена от Хакан Чавушоглу и потвърдена в неговото ново изказване пред делегатите на 17-я конгрес на Балгиоч. Последва незабавната реакция на партия ДОСТ, изразена от заместник председателя и Мехмет Ходжа. Според него, докато ДПС не се откаже от предателската си политика спрямо турското мълцинство, не можело и дума да става за някакво обединение. Той нарека Огенчуглу бизнесмен, за когото такива ценности, като религия, майчен език, човешки права и етническа идентичност няма ли никакво значение. Ръководството на партия ДОСТ щяло да се съгласи на компромис, само ако обединението стане по чапката на партия ДОСТ. Това е казано преди три седмици. От тогава изминаха три седмици. Нещата много се промениха. И знаете ли каква е новината? В събота и неделя в София същия този почтен председател на конфедерацията на балканските и румелийските турци Турхан Генчоло, който изпълнява нарежданията на турското правителство в лицето на вице-премьера Хакан Чавушогу беше в София и е провел конфиденциални разговори с почетния председател на ДПС, доктор Ахмед Доган, с действащия председател на ДПС, Мустафа Карадая, който много, много плаче за участие в изпълнителната власт и за отстраняване на лошите национал-популисти от Патриотичния фронт, обидените патриоти, Лютвиме Местан и Касин Дал. И както се разбира от информацията, с която разполагаме, май са се стиснали ръцете пред този емисар, Торхан Генчо Огло, когато видяхте в репортажа от 26 декември, и са дали дума че ще се придържат към дадената дума, да се въздържат от взаимни критики и нападки, да бъдат внимателни от сега нататък в отношенията помежду си. И Турхан Генчоу се е завърнал в Турция много обнадежден, оптимист и се надява, че неговата мисия ще завърши с успех. А каква е мисията? тези три партии да бъдат отново обединени, да станат едно цяло, с претенции в близкия период да станат част от изпълнителната власт, защото имали историческа мисия за осигуряване на нови права и свободи на турско-мисулманското младсинство, на сънародниците в България. Това, ако не е пряка на меса във вътрешнополитическия и парламентарния живот на България, здраве му кажи. А Ердогани си е наъгъл и подъгъл тръбят, че Турция уважава суверенитета на България и на другите балкански страни, където живее турско миселманско мълцинство че Турция е за развитие на добросъседските отношения на сътрудничеството на реципрочна, взаимно изгодна основа. Питам аз, ако български някакъв представител замине за Турция и поче да обикаля опозиционните партии в Турция и да насажда настроение, да съдейства, да посредничи за тяхното обединение, какво ще го сполети? Питам аз. И, за да не бъда по-нататък голословен, ще помоля режисьора на предаването, той има готовност след малко, да ни пусне едно покритие, един репортаж, обобщен, изготвен от турски пропагандни медии. Там ще чуете гласа на някакъв турски журналист, който давно се подвизава в България и изпълнява задачи на турската политика, казва се Нахит Долу, заедно с другия Дормуш Арда, който на 15 юли миналата година проведе митинг в подкрепа в чест годишната от победата на бащицата Ердоган, демокрацията и така нататък, като беше мобилизирал 15-16 годишни непълнолетни деца на площада в Кърджали пред Турския театър. И развяваха знамена с портретите на Ердоган и турски национални знамена. Къде е нашата прокуратура, питам, нашето обществено мнение – къде се намира този Дормуш Арда да прави митинги насред Кърджали с малолетни деца в подкрепа на Ердоган? Питам аз. Възможно ли е български журналист в Турция да организира протестен митинг срещу Ердоган или в подкрепа на тюрската кауза с използването на турски деца? и да се развяват български национални знамена и знамена с портрета, примерно, на водача на кюртското съпроводително движение Абдулахио от Джалан. Питам аз. Много моля, режисера на предаването да пусне за нашите зрители. Там ще видите снимката на същия Турхан Ген който е бил вчера и онзи ден в София за тези конфиденциални разговори има един телефонен апарат, който показва, че е записан разговор по телефона на Хидолу, пита Турхан Генчолу за резултати от неговата мисия в София. Това е микса с Ахмед Доган, Лютвиме Местан, Касим Дал, номер две. Ето портрета на Турхан Генчолу, телефона, това е покритието, което показва с кого в София разговарял този турски правителствен емисар. Почтен председател на конфедерацията на балканските и румелийските турци и селници. Познати герои. Виждате ги. Касим Дал. Касим Дал. Лютви Местан. И аз ще ви превеждам какво отговаря Турхан Генчоу, драги зрители. Да оставим старите спомени в миналото, е казал на лидерите. Ага, ето го. Бившия посланник. Сега е време за отстъпки, компромиси и проява на всеотдайност. Да се обедним и като цяло, да се превърнем, да станем част от управлението, от изпълнителната власт в България през следващия период. Да станем партньори, ортаци на управлението, казва Турхан ГенчоУ в отговор на въпроса на турския журналист Нахид Доу. През следващите дни се надявам и на среща с Касин Дал, казва Турхан Генчоло. Проверих много внимателно тази среща не се е реализирала. Първото обяснение беше, че Турхан Генчолу спешно е трябвало да се върне в Турция, защото заболял племенника му. Всъщност истината е друга. Има някакъв конфликт все още с Касин Дал. Изглаждат се някои противоречия, но Туран Генчолу обещава в близките дни да бъде отново в България за среща с Касин Дал. Какво още споделя като впечатление от своята мисия Турхан Генчоу? В момента преживяваме исторически момент, критичен момент. Аз съм поел историческа отговорност, казва той е емисар, бре, той световен лидер, бе. виж че успял и ще успее като дръпнат ушите от Анкара и на Ахмед Догани, и на Карадая, и на Лютви Местан, и на Касин Дал, ще клекнат и ще подпишат споразумение за обединяване, някаква обща платформа, обединени турско-миселмански партии и така нататък. Това ще стане. Ще стане след като нашата държава спи. И какви още неща стават, драги зрители, тези часове и дни. Започнахме, казва Турхан Генчолу, в Турция с нашата инициатива. Тя започна на този, 17-ти конгрес на Балгер в Бурса. И тези инициативи били в отговор, чуйте, на многобройните искания, запитвания, желания и призиви на изселниците и на нашите сънародници в България към него да поеме тази тежка отговорна задача. И той няма как да откаже. Наел се и поел на плещите си тази тежка историческа мисия. Не можел да ги пренебрегне очакванията на сънародниците в България. Какви са нашите близки цели и задачи, казва Турхан Генчолов да бъдат запазени постигнатите по-рано придобивки и печалби за сънародниците. И влизаме в исторически нов период, в който трябва да осигурим за бъдещето на нашите сънародници в България нови и важни права и свободи. Точка да оставим миналото назад, да станем част от управлението и така ще можем да дадем на сънародниците това, което те по право заслужават. Ами че това е развита концепцията на Ахмед Дабутово в неговата книга «Стратегическа дълбочина». Там съм ви цитирал на страница мисла, беше долу вляво превода българския, 345-та или 6-та, където се казва открито, че Турция е гарант за правата и свободите на сънародниците мисулмани в България. Аз останах много доволен и съм щастлив от това, което чух от лидерите на политическите партии в България. Естествено става дума за трите тия политически партии, турските останах с убеждението, че те са готови, лидерите, които видяхте, на себеотдаване, компромиси и жертви. В името на единството на нашия народ там в България. Те имали народ в България. Знае, че няма да е лесно и бързо. Сигурно сме допуснали грешки по-рано, но сега трябва да имаме за... да гледаме заедно в бъдещето и да спрем с взаимните критики и обиди. Лидерите обещаха пред мен да бъдат внимателни и сдържани в това отношение. Край на подробното резюме от отговорите на Торхан Генчолу в отговорите на въпросите на този Нахид И Елементарно, едно, една реакция. Многобройните в турските медии реагираха моментално. Да видим само така за сведение. Номер 3 покритието от вестник Янин Денем, което означава нов период. Със снимката на Турхан Генчоу. Номер 3. Ето, драги зрители, публикация от вчера на този вестник и се цитира думите на Торхан Генчоу. Две точки. Сега е време за обединение. Толкс. Мерси. Драги зрители, с много голям така притеснение и тревога искам да ви съобща, че военната истерия отново е ударила в главата диктатора и от 48 часа Турция е залята от вълна на военна психоза и еуфория. Готви се нова голяма война в Северна Сирия. В събота и неделя ислямският диктатор и лидер на миселманските братя произнесе приветствия на шестите редовни конгреси на областните организации на управляващата партия на справедливостта и развитие и развитието в градовете Елеаза, Бингел и вчера в Токат. Едно и също. Едно и също. Написано под Диндиго. Но кое е най-главното? Така както преди две години с операцията щита на Ефрат разсякахме като с нож терористичния коридор на сирийските кюрди, но остана западното крило, западния фланг, кантона Африн, който се намира под контрола на партията на Демократичния съюз на сирийските кюрди. Ножа е опрял до кокала, каза Ердоган, и в близките дни, най-много до една седмица, ще видите какво ще направим с Африн. Ще ги смачкаме, ще ги унищожим. И през последните 48 часа към границата на Турция с Сирия, от към Хатай, начинай от запад, от север, Килис и Урфа, от изток, чрез турските войски в окупираната територия на Елбаб след операцията щита на Ефрат, с територия около 2200 квадратни километра, която територия на запад граничи с град Азез, на изток с град Джерабус, и на юг с Елбаб, а под Елбаб се намира турския кантон Идлит, където са съсредоточени баши недобитите от Алепо на свободната сирийска армия на Джабхата Ал-Нусра, ал и на Ислямска държава, на които им беше даден коридор през месец януари миналата година след Падането на източно Алепо и обявеното примирие, показвали сме ви го много пъти, онези зелени автобуси, охранявани от сирийска военна полиция и от руски военни наблюдатели, около 10 000 души, така наречени болни, старци, жени, сираци, деца, избити в Алепо от режима на диктатора Башар Асад им беше даден коридор да се изтеглят към Идлип. И те се изтеглиха с оръжието си. Но това оръжие им беше малко. Турция им даде всичко, за да бъде сега създадена една нова така наречена на турски. Сурия Мили Ордусу. Сирийска национална армия, която е армията на така нареченото преходно или временно сирийско правителство. И на наивниците около Путин в Москва вярват, че Турция спазва някакви споразумения, че води борба с ислямска държава, че ще осигури примирие и няма да воюва нито срещу кюрдите, нито срещу режима на Башара Сад. Обаче, две точки, само преди една седмица, от територията на Идлип, която е дадена за контрол и помирение на турската армия, където Турция трябва да изгради 14 наблюдателни пункта вътре, а външния периметър се осигурява от военна полиция на Русия и Иран и да се спазва примирието. В Идлип Турция създава ново въоръжено башибузуско опалчение от главорези и слямисти, наречени Сурия Милиордусу, Сирийска национална армия, на базата на Уния нещастници от Свободната Сирийска армия, но знамето с трите и звезди, остава. После ще видим как ги обучават съветници, инструктори и командоси с богат опит от войната в Турски Кюрдистан, също главорези. Терористи и убийци подготвят 15 000-та сирийска национална армия. Ще го видим това нещо. И това под носа на Русия, която е гарант за мира. Нещата са навързани. И тук искам да. Изкажа моята благодарност към един голям експерт, професионалист арабист, който в детайли познава ситуацията днешната в Либия, в Египет, в Судан, в Сомалия, в Катар и отношенията на тези страни с Турция. Той е бил впечатлен от това, което показваме и особено последния репортаж за милата среща на спомените от преди 25 години с суданския международен терорист, който с Алия Изет Бегович и афганските талибани заедно с Турция извършиха ислямския тероризъм и създадоха ислямския интернационал в Босна и в Балканите, мрежата на ал -кайда. на афганската партия от 80-те години Хизб-Ислям, партия на Исляма, изобщо Хизб, като чуете Хизб, това е Хизболах, Хизбутахрир, партия на освобождението и Хизби-Ислям, афганистанската партия, която създаде ал -кайда. 80-те години. С лидер Голбетин Хекматьяр, в краката на когото стои прегънат като послушен ученик, все още много младия тогава бъдещ лидер на Турция и водач на мисулманските братя Ердоган. И заради този репортаж, тъй като този човек, за който ви говоря анонимно, аз лично от него знам преди 25 години за създадената във Виена хуманитарна организация за помощ на Третия свят, която доставяше оръжие, пари и какво ли още не на главорезите в Босна и осигуряваха поток от доброволци, наемници от всички краища на арабския свят, включително и от Афганистан, с пряката помощ на Турция. Хуманния лекар Али Хасанен. Но там има още един участник от Турция в Босна. След малко ще се върнем и към него. За него ви говорихме с Димитър Аврамов тук в едно предаване още през лятото. За ОЗЕ полковник от медицинската служба и той лекар, Мустафака Храманиол. Какво е правил той в Босна и какви са неговите заслуги към Алия Изетбегович и Исламския интернационал. Той също е бил в Виена, там е една среща за мусулманите в Европа, началото на 90-те години. И те са работили заедно с Оня, помните го от репортажа, после ще видим Али Хасанен, суданския международен терорист. Но Судан е актуален и в момента, защото въпросният арабист, експерт по Турция и арабския свят и мусулмански братя, беше така любезен да ми предостави една информация, която накратко ще ви дам в резюме. Според електронното издание Ал Arab в Лондон, брой 10867, на страница 4 се съобщава за последния провал на износа на ислямска революция и тероризъм към Либия, Египет и другите страни в района от Турция. Драги зрители, на 6 януари гръцката брегова охрана задържа около остров Крит. Много моля, докато аз обяснявам, режисьора на предаването да пусне за иллюстрация номер 5 видеопокритието. То е на Евронюс, но не е от 6 а това е преди 3 години подобен случай, пак в гръцките териториални води, пак с кораб, натоварен от турско пристанище Мерсин и Скендерун с товар за Либия, за джихадистите в Либия. Това, което ще видите, е документален репортаж на Евронюс от преди три години. Моля, номер 5. Хадат едно кораба. Докато гледате, аз ще продължа да ви разказвам за публикацията на Ал Араб в Лондон, която ми изпрати моя приятел арабист. Членът на Комисията за отбрана и национална сигурност в Либийския парламент Тарик Ал Джаруш е подхванал инициатива за спешна среща на Съвета за сигурност на ООН и създаване на комисия, която да проведе пълно разследване за този инцидент от 6 януари в гръцки териториални води. Става дума за кораб под танзанийски флаг, Андромеда, мисля, че беше, дано не съм се заблудил, няма значение, с 29 контейнера с зривни вещества, между които амониев нитрат и други, и специални капсул-детонатори за изготвяне на всякакви гърмящи устройства. За Либийското пристанище Мисрата, което се намира на брега на Средиземно море. Тук в тази информация се припомнят стари случаи за хванати нелегални доставки на оръжие и боеприпаси турски за Йемен, Обединените арабски емирства. Египет и пак за Либия. Сега, инцидента с турския кораб от 6 януари съвпада с коментарите и достоверната информация, която постъпва за планирано прехвърляне на бягащи от Сирия и Ирак терористи на ислямска държава и ал-кайда през Судан за Либия. Много точно. Много точно. И не случайно на 26 и 27 Ердоган беше в Судан. След това отиде в Тунис. И само 5-6 дни след посещението, започнаха кървавите антиправителствени демонстрации в Тунис, така както започнаха преди 7-8 години. Помните, един младеж там се самозапали на един пазар. Там беше сложено началото на така наречената арабска пролет. В Тунис Бен Али беше отстранен, свален, добре, че не го последва съдбата на. Кадафи. Появяват се нови бойни групи на ДАИШ в района югозападно от град Сирт в Либия. Това нищо не е случайно. И всичко това се извършва в рамките на турско-катарския план Хадама, което в превод означавало разрушение. И в подкрепа на всичко това, което накратко ви разказах, много моля режисьора на Пулта да покаже номер 4 покритието снимката на оригинален документ на арабски язик с трите печата отдолу. И докато. Да, благодаря. Нека стои, ако може да стои. Призовавам приятели, доброжелатели, противници, врагове, мразищини, да помолят хора, които четат и разбират арабски язик, да им преведат това нещо и нека кажат, че това, което ще ви разкажа, не е вярно. Нещата са страшни, драги зрители. Какво в този документ а аз ще продължа по-нататък с подробностите. Нека стои още документа. А, да, докато стои. Това, което разказа нашия арабски експерт е, че специалният пратеник на ООН за Либия, той се казва Гасан Саламе, Бивш министр на културата на Ливан също провежда консултации в съвета за сигурност на ОНЕ за спешно разследване на инцидента в гръцките териториални води с турския кораб Бомба. 29 контейнера с 410 тона взривни материали и капсул детонатори, драги зрители. 410 тона. И в същото време египетското министерство на външните работи е изпратило циркулярно писмо с указание до своите задгранични представителства да интервират на място пред съответните органи на приемащата страна с цел организиране на инициатива за създаване на комисия в ООН за разследване на същия инцидент с турския кораб, с тия 29 контейнера взривни материали. Мерси! Мерси! И сега, какво става Судан, Египет, Либия? на територията окупирана Турция в района на Елбаб, за който ви говори в северна Сирия, се събират бягащите джихадисти от Ирак и Сирия и те се включват в контролираните от Турция групировки на така наречената порано свободна сирийска армия, сега с новото название Сирийска национална армия, като платени наемници. Документа, който видяхте от 24 август миналата година. Това е секретно споразумение с бягащите и пристигнали в тази час от Сирия недоубити джихадисти на Ал-Каида и Ислямска държава от Ирак и Сирия които се включват в бандите, контролирани от Турция, наречени Ехрар Ел Шаркие и Шайдат, за да ги приемат като редовни наемници в редиците на тези формирования на така наречената умерена въоръжена опозиция под контрола на Турция. съгласие да приемат бягащите джихадисти в своите редици срещу определено заплащане обаче, след което те биват зачислени като наемници на редовна заплата. Парите за тези заплати се осигурят от Турция и Катар. Това са информации от преди 5-6-7 дни, драги зрители. И не случайно, днес, късно след обед, на екстрено посещение в Анкара пристигна Хадат Елсани, емира на Катар, прият личност почести от Ердоган в султанския дворец Бештепе. За какво са си говорили два часа и половина, драги зрители? Не за снега в Сахара. Голямата война. И. Как ще бъдат ръководени по-нататък главорезите на създадената от Турция в района ЕЛБАБ, Джарабус, Азес, бандитски формирования, с численост с около 15 000 души, които трябва да атакуват кантона Африн, най северо кантон, за който обеща Ердоган, че в близките дни ще има изненади и че ще ги смачкат. Готовност да приемат бягащите от Сирия и Ирак недоубити джихадисти през територията на Турция са изразили и групировките. Ахрар Елшам, дивизията Султан Мурат, Нали? Това ви говори нещо, показвали сме ги главорезите на тази дивизия, които отдавна воюват в Идлип също Сирийските правителствени войски, а сега са включени в състава на Сирийската национална армия, джемуа, Шаркие и други. И други подробности, и други подробности. И докато приказвам, за да не стои празен екрана, а да видите потвърждение на това, което ви казвам, много моля режисера на предаването да ни покаже покритие номер 6, лагер за подготовка на бойци от новата сирийска национална армия. Това са кадри от Държавната турска телевизия ТРТ Хабер. Те не скриват това, което правят, а се гордеят с създаваните от тях нови бузуски въоръжени банди. Ето трите звезди на знамето на. Свободната сирийска армия по-рано и на преходното сирийско правителство. Лагер, някои от тях са в Турция, някои са в град Азес, някои са в град Елбаб, покрайнилите, разбира се. Инструктори, средства, оръжие, подготовка, учебна програма от турски военни инструктори. Гледайте, гледа. Ето политическото ръководство на сирийското преходно правителство. А в Москва се надяват, че някакви преговори в Женева, сега в Сочи на 29 януари, а стана мирния преходен процес до зони за деескалация, че Башар Асад ще остане. Драги зрители, това става в Северна Сирия на територия окупирана от Турция. Ето го, временният министр, председател на сирийското преходно правителство, което трябва да смени Башар Асад. Това става в северна Сирия, в зона, окупирана от турската армия след операцията Щита на Ефрат. Министър на отбраната на преходното правителство видяхте го там в трибуната. Се казва Хайсен Ефейси. А министър председател на временното сирийско правителство се казва Джеват Абу Хатап. И какво повече да говорим? Ето ги. Турските пионки в северо-западна Сирия и Фидлип. И питам аз, когато преди седмица 13 ударни безпилотни летателни средства бяха изстреляни от контролираната от Турция територия на провинция Идлип и след прелетяха 60 километра Не успяха да ударят самолетите в Хмеймин, руската военновъздушна база и пристанището Тартус. Няколко от тях бяха свалени от зенитно-ракетния комплекс Пансир-С, а други, управлението им беше заглушено от подразделенията за радиоелектронна война и заглушаване на руската армия паднаха и се разбиха, а други бяха просто приземени. Историята е много дълга. Първоначално Русия изпрати протестни писма до Министерството на отбраната на Турция и до Турския генерален штаб с преки обвинения, че Турция носи отговорност за това нападение. Но само след 24 часа на с журналистите в редакцията на Комсомолска е правда, Путин ни в клин, ни в ръкав заяви следното. Аз останах с убеждението или бях убеден, че Турция и турската държава нямат отношение към въпросната атака с тези 13 ударни дрона. Е как така за 24 часа? А откъде са дошли тия безпилотници? Намека е американците. Ама американците ги няма там, бе, драги зрители. В Идлип няма ги. Там е Турция. И днеска Лавров на прес-конференция по повод среща там с посланниците да подведат резултатите от а, миналата година външно-политическа дейност на Турция в присъствието на Мария Захарова, говорителката, заяви Лавров, ние се надяваме, че възможно по-бързо нашите турски партньори ще осигурят необходимата организация и наблюдателни пунктове за осигуряване, спазването на примирието и така нататък в област Идлип. А бе какво примирие, какви наблюдателни пунктове, когато там в Идлип Турция е изпратила... Стотици танкови и самоходни артилерийски установки, 155 мм галбици в артъна. За какви контролни наблюдателни пункти, когато там е цяла турска дивизия, бронетанкова, стотици машини и непрекъснато подкрепление изпращат. Те не виждат ли, че в Идли? Турция създава втора окупационна зона? Ама може ли да са толкова късогледи? Или просто брак по сметка? Разбира се, чашата на търпението преля след като онзи ден в град Рака американска делегация от високопоставени дипломати на Държавния департамент, начало с Макс Мартин, проведоха срещи с ръководството, военното политическото и административното на сирийските кюрди, които владеят 40% от територията на Сирия. Включително Рака до Дерзор на Югоисток. И са водени разговори за дипломатическо признаване статута на северо-источна Сирия, където са сирийските кюрди. Турция по-бесня. Русия също. На другия ден високопоставени служители на Пентагона заявиха, че започва създаването, сформирането на 30 000 сирийска кюрска армия за гранична охрана, сигурност по границата с Турция. Ето това вече приля чашата на търпение. И от Москва, и от Анкара протести, ама как може това води до разделение на Сирия? Добре, а може ли Турция да създава в Идлиб и в окупираната територия Елбаб? Тази армия видяхте как обучават турски инструктори и ги въоръжават сирийските главорези от така наречената умерена въоръжена опозиция от тези 35 до 38 групировки някои, които ви цитирах. Там има и бригада Султан Мехмет Фатих, завоевателя на Истанбул. Има такава бригада, турска, в състава на тази нова национална армия. Няма да ви показвам в окупирания Джерабус какво прави Турция. Това е турски град. С турска администрация, турска военна полиция, пожарни, болници, всичко. Джарабус, сирийския град, е напълно окупиран от Турци. И мислите, че те някога ще излязат от там, колкото излязах от Северен Кипър. Наивниците, айде да не цитирам откъде, но и от София, вярват на думите на Ердоган. Ще са за мир, че те се борят само срещу ислямския тероризъм на исламска държава, че те са най-големия противник, са нанесли най-големи загуби на джихадистите в Сирия, че ако не са били те, сега Дамаск щеше да падне. Тега, а само преди 4-5 години гореха, че Давутово че ще отслужи петъчен намас в Едикоя си джамия в Дамаск. Че те и до сега твърдят че Башар Асад е нелегитимен диктатор, който е вино за смъртта на един милион невинни сирийски граждани, който е водил гражданска война срещу собствения си народ, джалатин, и че той трябва да си ходи, защото преходен мирен процес с негово участие не може да има. И сега ще видим, 29-30 в Сочи, това е конгрес на националния диалог. Но за да видим какво е положението в град Африн доскоро, там имаше руска военна полиция с руски знамена. Ако сега Турция нахлуе, както обеща ердоган, в близките дни, за да смаже е, управлението на сирийските кюрди в кантона Африн, явно руснаците са се изтеглили. Иначе не може как да стане. Кратка иллюстрация. Моля режисера на предаването номер 8. Покритието. Руска военна полиция в Африн. Да. Ето това е град Африн, където колона от руски военни машини с контингент военна полиция се разполагат в неврологични части на града за осигуряване на спокойствието. И това е пряка подкрепа за сирийските кюрди в този кантон до границата с Турция при Хатай. Там са установени директни много приятелски връзки с командването на сирийско-кюртското въоръжено ополчение. Съвместен контрол, спазване на обществения ред, хуманитарни помощи. Ето, военна полиция. Няма лъжа, няма измама. Това е в кантона Африн, в най-северозападната част на Сирия. Мерси. А нека видим всякаква е обстановката много по-на изток, където са американците заедно с сирийските кюрди. 40% от територията на Сирия е под техния контрол. И които ще създават тази 30 000 гранична армия за охрана. И където онзи ден се водиха преговори между американски дипломати от Държавния департамент и политическото, военното и административното ръководство на град Рака в Обществения съвет за управление на сирийските кюрди в на Сирия. Айде малко от микса. Номер 9. Обстрелват се, удрят се позициите партията на, на партията на демократичното единство. Това е политическата партия на сирийските кюрди, дясно, е един дежурен експерт, бивш командос от турските специални части, той се казва Абдула Хаар, а телевизионния канал е кой не може да бъде друг, освен от медийната група на фамилията Ердоган, Хабер, които си имат свой постоянен кореспондент в България, служител на българската национална телевизия, госпожа Севда Дюкянджа. Тя работи директно за канала на Ердоган. Това е част от обстановката около Рака. Конвоите с тежка техника, които Съединените щати доставят за сирийските кюрди. И Ердоган е прав, че пищи 4000 тира с тежка, лека техника, бронирана техника, минохваргачки, противотанкови, реактивни установки безоткатни уреди за стрелба по танкове. Това е въпросното изказване, ако не ме мога да видя, в ЛАЗ от събота, да. Казвам и същото беше повторено на конгреса на партията на областната организация и в град Биндйол и вчера в град Токат. Ето турската военна техника, която е готова да нахуев в кантона Африн. Ето ги 155 мм самоходни гаубици в Артъна, които вече 48 часа обстрелват позиции на сирийските кюрди в Африн. Ето подкреплението от турска бойна техника за района на Елбаб, и по границата от Камхатай, Рейханла и от север Килис. Така, вижте танковете. Ето това е Турция в Сирия, драги зрители. Не Турска техника в Турция, а на 40, 50, 60 км от границата. Това е в Сирия. И това е в зоните, които трябва контролирани да се спазва примирието. Или Е, с това ли ще се контролира примирието, драги зрители? Да погледаме още малко. Добре. Да видим тези танкове, де те стрелят, какво е станало с тях преди две години при операцията Щита на Ефрат. Ще стигнем и до този момент. Така Ердоган, въпросната реч, Еля ще, както срязахме като с нож коридора на тероризма, ето, драги зрители, това е в Сирия. Ето това са отрядите на Сирия. Ето го района Африн, Азес, Пелрифат. В дясно е Мембич, който също турци. А, ето ги сирийските кюрди с Корнет и Джевелин, противоракетни системи, противотанкови ракетни системи, Птурс. Ето какво остава от турските танкове по време на операцията на Ефрат. Драги зрители, това ги чака. е тия самоходни галбици да ги видяхте в и тия танкове. Третия отива на старо желязо. Това са сирийските кюрди, драги зрители. Айде ще видим още едно попадение. Турски танк се превръща в огнен купол. И има специален цех. Благодаря. Достатъчно. Специален цех в ремонтните заводи. Мисля, че в Ескишехир. Локомотивно-вагоностроителния завод. Аз съм го гледал това видео. Мисля, че сме и показвали. Огромен цех, където са докарани всички останки от десетките разбити, пробити, взривени турски танкове. Там да се мъчат от три танка да направят един нов. Къде двигател, къде е, уръдието и така нататък. В среда, в други ден, ще бъде първото заседание на Турския съвет за национална сигурност, посветено изцяло на обстановката в северна Сирия и готвената операция срещу сирийския кантон Африн. Драги зрители, Неосътно времето ни не изтече. Имахме още много какво да ви кажем, да си кажем. За съжаление, времето изтече. Но запомнете, вчера и онзи ден в България има флагрантна, груба, нямам думи да опиша каква намеса във вътрешните работи на България. И моля нашите журналисти, Народното събрание. Ти кара, да фанати кара то друг няма там. Късим дал, няма го, намерите Ахмед Доган и да попитате какво са разговаряли с емисара от Анкара по задача на турското правителство. Драги зрители, благодаря ви за вниманието. Ако е дал Господ здрави живот, другия понеделник отново ще бъдем заедно. Благодаря ви.